защо е това бързане. На пръв поглед изглежда, че това е свързано с две неща. Едното е външния фактор, това, че Европейската комисия, Европейския съюз иска да покаже, че еврозоната не е в упадък, че въпреки една безкрайна поредица от грешни решения, от грешни направления, в които се движеше, като се започне с зелената сделка, която вече оттича в канала. Днеска излезе информация, че Белгия е взела решение да отваря наново ядрените си, по-скоро да не затваря ядрените си централи и да започне строеж на нови. Мигрантската политика, глуповата идея да се влиза в конфронтация с най-голямата ядрена сила, нали, идеята за мир чрез сила, по която в момента Европейския съюз ще се милитаризира. След всичките тези, да не говорим за COVID истерията, тази седмица имаше и решение, което постанови Урсула фон дер Лайен да разкрие своята комуникация с Pfizer